слава да благодарим ето ти, благодарим ти, че ни подари днешния ден, благодарим ти, че ни събра на вечерна молитва. Амин. Господи, събрали сме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий, погледни милостиво към нас. Вярваме, че ти си посред нас и Твоето. Молиме те, прости ни, каквото съгрешихме, защото сме човеци, немощни. Слаби, немощни човеци, без Тебе нищо не можем да сторим. Да, Господи. Нека да помним, каквото и да вършим, каквото и да говорим, каквото и да мислим, без Тебе нищо не можем да сторим. За да, това искаме винаги и навсякъде да бъдеш с нас, да ни помагаш и ние да бъдем с Теб. И затова дойдохме сега да се срещнем с Теб, за да получим Твоите милости, Твоите благословения, Твоето и царение, Господи, защото имаме нужда от здраве, от царение, за да Ти служим. Господи, помилувай ни, помилувай нашите роднини, нашите приятели, нашите брати и сестри, които са особено тежко състояние, духовно и физическо. Молиме Ти, Господи, за Мирослав, за пълно победа и пълно изцеление, за опазване и изцелението на ония брати и сестри, които бяха изцелени от раци, от тумори, от диабети и други тежки заболявания. Молим Те за Красимир, не знаем какво става с този човек, не се обажда. Молим Те за покаяние на съпругата му, да се свести, да се опомни, да повярва, за да бъде спасена душата. Амин. Господи, помилувай ни, бъди с нас, души святи и ръководи ни. Молиме Те за Твоята сила, ела сега посред нас. Да, Господи. Мини от Тебето на главите ни, до пръстите на краката и ръцете ни и цари всяка болка и всяко страдание. Благодаря. Регенерирай всяка клетка. Всички болестни, зли и нечисти духове да напуснат телата ни, душите ни, духовете ни, домовете ни, това събрание. Молиме Те, Господи, постави ангел Господен на вратата, никакъв речист дух да не се промъква в това събрание. Никакъв лъже пророчески и бълчеви духове да не се промъкват, никакви магиоснически духове да не се докосват до Твоя народ. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти за силата, която ни дава, за благодата, която ни дава. Молиме Те, Господи, бъди с нас в това събрание. Помогни ни с дух и истина да пеем и да славим името Ти. С дух и истина да говориме, с дух и истина да се молиме, слава да бъде ни. Благодариме Ти, Господи, изцери душите ни, телата ни и духовете ни. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те и за другите нужди. Молиме Те за болните наши роднини. Молиме Те там, където са по домовете и по болнични легла. Посети ги и цари ги, Господи, и благослови ги. Молиме Те и за другите материални нужди. Благослови труда на Твоите чада. Благослови делото на ръцете им, това, което вършат. Помогни им да намират благоволение пред работодателите си. Алилуя. Господи, пред Тебе най-вече, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, слава, чест и поклон на името Ти, свята душа, свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Молиме Те, Исусе, за Твоето помазание и за Твоята благодат върху нас. Дай ни Твоята благодат да бъде тази вечер с нас. Благодариме Ти и поклон на името Ти. Амин. Да, Господи. О, Господа, желаеш ли Ти мощ пречудного? Thank you.
Sure.
на Христа, защото има много брати и сестри, молете се за мен. За кого да се моля? Бог знае. Бог знае. Той знае, но той иска да му кажеш. Моли ме главата, моли ме крака. Господи, ти като му кажеш, моли ме крака и крака ти отдърве, го прославяш. Затова трябва да казваме нуждите на Бога, без да се притесняваме. Господи, това е това ме боли, моля ти си изцели. Друга песен. 4-8-6. Нека радва ми се, братя, да Yeah.
И като ги не намериха, повлякоха Ясона и няколко брата към градоначалниците и краскаха, че оние, които размирили селената, дошли и тук. Так ги прибрал Ясон и всички те постъпват против заповедите на кесара, казвайки, че има друг цар Исус. И развълнуваха народа и градоначалниците, които слушаха това. Но тия, които взеха поръчителство от Иасона и от другите, пуснаха. А братята веднага през нощта отпратиха в Берия Павла и Сила, които като пристигнаха, отидоха в юдейската синагога. Жителите на Берия бяха по-благородни от солончани. Те приеха словото с голямо усърдие и всекидневно изпитваха писанията дали това е тъй. И мнозина от тях повярваха, и от елинските почтени жени, и от мъжете немалко. Но солонските юдеи, щом узнаха, че Павел е в Берия, проповядвал Словото Божие, дойдоха и там да вълнуват и смущават народа. Тогава братята веднага изпратиха Павла като да отива към морето, а Сила и Тимотей останаха там. Оние, които придружаваха Павла, го заведоха до Атина и след като получиха от него заповед до Сила и Тимотея да дойдат тия по-скоро, при него тръгнаха. Докато Павел ги чакаше в Атина, възмущаваше се духом, гледайки този град пълен с идол. И той, беседвайки в синагогата с юдеите и с набожните, и всеки ден на тържището с много, с които се случваше. А някои пикорейски източески философи се запрепираха с него. Едни думаха какво иска да каже той празнословен, а други види се той проповядва за чужди божества, защото им благовестеше за Исуса и за Възкресение. И взеха да го отведоха в Аеропага, казва, можем ли да чуем какво е това ново учение, което проповядваш? Защото нещо странно влагаш в ушите. Затова искаме да знаем какво е то. А пък всички атинани, както и чужденците, които живееха от тях, с нищо друго, тъй не обичаха да си прекарват времето, както с това да говорят или слушат нещо ново. Тогава Павел застана сред Аеропага и рече: мъже атиняни, по всичко виждам, че сте особено набожни. Защото като минавах и разглеждах светините ви, намерих и жертвеник, на който бе написано незнайно му Бог. За това проче, когато вие без да знаете и почитате, за него аз ви проповядвам. Бог, който сътвори света и всичко, що е в него, той, бидейки Господ на небето и земята, не живее в ръкотворни храмове. Нито приема служение от човешки ръце, като да се рождава от нещо, но сам дава на всички живот и дишане и всичко. Той произведе от една кръв целият род човешки да обитава по цялото земно лице, като назначи предопределени времена и граници за тяхното обиталище, за да търсят Господа, да не били го някак усетени, да не биха ли го някак усетени и намерили, макар той и да не е далеч от всеки го измежду нас. Защото ние чрез него живеем и се движим и съществуваме, както и някой от вашите стихотворци са казали, него сме и род. И тъй, ние бидейки род Божий,
Не бива да мислим, че Божеството прилича на злато или сребро или камък, на изделие излято от човешко изкуство и измисли. Бог проче, като презря времената на незнанието, сега заповядва вредно на всички човеци да се покаят, защото определи ден, когато ще съди праведно Вселената чрез предопределени от Него мъж, като даде уверение на всички с възкресението му от мъртвите. Като чука за възкресение на мъртви, едни се присмимаха, а други думаха, друг път ще те послуша за това. И тъй Павел излезе из средата им, а някои мъже си присъединиха към него и повярваха. Между тях беше Дионисий Ареопагит и една жена на име Дамара и други с тях. Амин. И тук виждаме, че където и да отидат апостолите и проповядват Божието Слово, веднага лукавия подбужда други човеци, които са да се противат. Да се противат и да пречат на благовестието. Така стана и в Солон. Те влезнаха в синагогата, започнаха да проповядват и да казват, че Христос трябваше да пострада, да възкръсне от мъртвите и че този Исус, когото Той им проповядва, е Христос. И мнозина повярваха, но имаше и такива, които не повярваха и затова подбудиха народа. Задигнаха се и понеже не намериха апостолите, хванаха Филасона в която къща те бяха седнали и го заведоха при градоначалниците, като крещяха, че ония, които разминали Вселената, са дошли и тук. Вселената наистина е била размирана, защото Господ каза, не дойдох да донеса мир, а меч. От днеска двама ще бъдат против трима и трима против двама. И това размирие продължава и днес. Където и да се провядат това Евангелие, веднага се намират хора, които се противат. Почват да се противат и да доказват, че тия, които проповядват истината, не са верни, а им предлагат други учения. И така солунци приемаха Евангелието, но в Берия, жителите на Берия беха по-мъдри от солунчани, защото те наблюдаваха, четеха, интересуваха се от писанието и проверяваха дали това е тъй. Това трябва да правим и ние. Като четем писанието, ние, когато четем Библията, ние слушаме думите на Бога, на Божието Слово, на Божия Дух, които са дадени на пророците, на Исус, на апостолите. Това са думи на Бога и ние слушаме Неговите думи. И ако ги вярваме, и изследваме дали това, което е писано така и така, ще забележим, че Господ е с нас и Той подпечатва и защищава Словото. Той пази тия думи, които ги е казал. Ако ги вярваме. Но ако ги четеме небрежно, тогава може да се случи нещо така, че да се превърнеме в книжници, които много знаеме, но Господ да го нема между нас. Сега, сестра Дравка, банка в събота ми даде една брошура
от брат Енчо Тодоров. И там, между другото, аз погледнах. Имайте предвид, че тия атаки миналата понеделник, в събота, искат да се занимаваме с други работи. Това е номер на лукавия, да не отклони, да се препираме и да доказваме това така ли е, онова иначе. И аз отворих тази брошура и още на първата страница намерих три неща, които са фалшиви. Първото фалшиво нещо е, че фарисеите били много религиозни, но нямали общение с Бог. Това е лъжа, защото думата религиозен означава общение с Бог. Или взаимоотношение с Бог. Като натиснете и напишете в Google религия, ще ви излезе. Някакво взаимоотношение с Бога, ама това е на тия антихристи го пише. А истината е, истинско взаимоотношение с Бога, връзка с Бога. Религиозният човек има връзка с Бога. И вие чувате масово по евангелските църкви, пастири така, аз не съм религиозен. Значи ми е хубаво, нямаш връзка с Бога. Какво се хвалиш? Като нямаш връзка с Бога, какво е това? Немаха взаимоотношения. Но щом нямат взаимоотношения, те не са религиозни. Те не са религиозни. Религиозен е човек, който има връзка с Бога, има взаимоотношения. Говори с Бога, Бог ти отговаря, моли се, той ти чува молите. Това е човек религиозен. Работата е в това, че хората се бъркат, като объркват обряден с религиозен. Обрядният човек може да бъде религиозен, а може и да не бъде религиозен. Например, Желю Желев беше обряден, но не беше религиозен, защото той казва: признавам, уважавам, изпълнявам обрядите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Е, той няма никаква връзка с Бога, той има връзка с обрядите. Той е атеист. Да. Ама той не е религиозен, той е обряден. Има разлика между обряден и религиозен. И така, в тая брошурка по-натам, нали, нека ме чуе брат Енчо, по-натам отдолу пише, защото нито братята му, нито сестрите му на Исус го разпознаха. Никакви братя, никакви сестри. По-натам тая брошурка няма какво да я чете. И ни донасат такива брошурки, такива послания, за да може ние да се препираме, да се разправяме и да, нали, да се ограби благодата. И така тия юдеи не беха религиозни. Тия юдеи беха книжници. Освен това, не може под един знаменател да сложим всички фарисеи. Защото апостол Павел е фарисей. Той е бил фарисей. Ами Никодин е фарисей, който даде през нощта, нали, да чуе. Не може под един знаменател да ги сложим. Освен това имайте предвид и нещо друго. Има каноническите книги, неканоническите книги за макавеите. За макавеите те ги нема протестантските ви. Обаче православните преводи славянските ги има. Там 6000 души фарисеи. До един са били избити и нито един не се отказал от Бога. И когато ние говорим с презрение и подигравка към фарисеите и си мислиме, че ние сме много важни, тия светии стоят пред Бога и светът. Те не са били християни, но не са се отказали от Бога. Устояли са до край. Имало е там случай, когато децата им са избивали, защото са ги обрязвали. Затова, че са ги обрязвали. И въпреки това майките са обрязвали децата си. А тук никой не ги гони, не ги бие, те не си кръщават децата. Какво е това? И така нормално е тия хора, които нямат връзка с Бога, да гонят ония, които имат връзка с Бога. Това е нормално. Защо? Родения по плът гони родения по дух. Както Яков беше гонен от брат му.
Защо? Ми защото беше плътски човек, а Яков беше духовен, Господ беше с него. И тук виждаме, че Господ си промина промисля за своите служители, те са напуснали Солон и отиват в проповядват Словото Божие в Берия. Какво трябва да правим, казва Исус? Ако те гонят от един град, бегайте в друг и проповядайте в други. Не се налагайте, не се налагайте на хората. Не се опитвате да се карате и да се налагате, защото напоследък забелязвам някои сестри особено, нали, аз съм ми казал, тоя съм, сънувах сън на времето, когато повярвах, че съм войник и съм на изпит и учителя ми изкарва там на дъската, а цялата аудитория са офицери, полковници, генерали и такива, аз съм просто войник. И учителя ми казва, обясни действието и значението на една лампа, газена лампа. И аз почвам да говоря в съня. Лампата се стои от резервуар за гориво, фитил, регулатор на фитила и ламбено шише. Това са резервуар за гориво, фитил и какво означава този светилник в сравнение с човек? Сърцето е резервуар. Езика е фитил. Волята е регулатор на езика. Лампеното шише е това, което пази светлината и тая светлина, която ние, ако сме синове на светлината, нали, ще я разпространяваме, но трябва да я пазим, да внимаваме какво правим. И ако езикът ни много говори, фитила е много на даден нагоре, какво става? Пуши. Лампата не свети, а пуши. Ако е много малко фитила, светлината ни е мала. Светлината ни е мала. И сега напоследам срещам някои сестри, както нали, Димчо ги нарича, като картечници, не ти дават думата. И тия сестри ми казват, хората не искат да ме слушат. Ама нема да те слушат, защото ти ставаш отекчителна и вместо да светиш, пушиш. Пушиш. Кажи им нещо за Бога. И те като се заинтересуват и те попитат, отговаря на това, което те питат. Не им говори за работи, които не ги интересуват. Не ги интересуват. Но тия хора мислят, че Святия Дух ги води и те се карат и се разправят и след това пак ни викат да се молим за тях, защото са натоварени, защото се натоварват от многото говорене. Какво пише? Греха е неизбежен. Това е замесено. В многото говорене греха е неизбежен. Затова съжалявам, че го казвам за тия мои брати и сестри, особено сестри, които говорят и не спират, без да знаят какво говорят и ще отговаряме за всяка празна дума. Исус го казва, не аз. За всяка дума, която не е вярна. Рекламират еди кой си велик евангелизатор. После, разочаровани от него, тичат при друг. По него почват да го рекламират. Какво сме ние? Нали? Инструменти, които Господ, ако иска, употребява. Или както на времето имаше пастирска конференция на Бачо Киро, имаше там една стра Мара Димова, не знам страта да ни я помни, Мара Димова. И те едни други се величават до небесата. Колко са велики, колко велик това брат пастир, това пастир колко е велик. И баба Мара им казва. Знаете ли какво представлявате ви? Едни високо говорите. И си малко. Вие сте едни високо говорите.
Централата е Бог, а вие сте високо говорител, който говори. Това сме ние проповедници. Какво има да ни хвалите други? Какво представляваме ние други да се хвалим и да се величаваме? Какво? И така Берия беха християните по-мъдри. Изпитваха дали това, което пише в Библията, е тъй. И тогава мнозина, които изпитаха, увериха се и повяраха мнозина, и елени, и почтенни жени, и мъже се прибавиха към спасяващите се. Но солонските юдеи, като узнаха, че и в Берия отишъл Павел и апостолите, пратиха и там хора да се препират и да ги вълнуват и да ги горят. Има хора, които се занимават с благовестието, а други се занимават да пречат на благовестието. Обикалят, търсят да пречат на благовестието. И затова не се учудвайте за това, че има атеисти, които воюват против църквата. Атеистите било убеждение, чета там на някакъв професор, атеизъмът е лично убеждение. Думата е атеист, значи без Бог. Така че и професори, и академици, които са атеисти и казва, аз съм атеист, са безбожници. Са безбожници. Слушах, един път пътувах във влака, и тогава беха изпокрали, нали, в купетата имаше картини, имаше огледала, всичко беше избито и така, че като аз съм в това купе, а се чува разговора в друго. И една сестра говори в друго купе и се разправи, те като я нападат, иска да окажат това, вие сте американски агитатори, не знам какви сте вие. А тя ги слуша и казва, а вие знаете ли какви сме? Какви сме? Безбожници. А те, какво? Ние не сме безбожници. Вярвате ли Бога? Не вярваме. И щом не вярвате, сте безбожници. Щом не вярвате, сте безбожници. И се оказа после, че това е съпруга на един, той е покойник, сега свещеник, която не се притесни да ги нарече безбожници. Когато имаше в Москва университет, висше образование, завършват в Москва по атеизъм. Отиваш в Москва и ставаш атеист. И когато декана на един ден имали годишно събрание и той ровил, търсил да докаже, че няма Бог, и накрая казал, добре ме, братя, ако няма Бог, защо сме стиснали и умруси? Защо е този университет, ако няма Бог? Няма Бог, а за какъв е този университет? Да противоречи, ето ги, този университет са потомци на тия юдеи от Солун, които като научиха, че Берия прие словото, отидаха там да смущават народа. И тогава изпратиха апостол Павел в Атина и той им каза на тези, които са били негови придружители с посланието Сила и Тимотей, и те да дойдат в Атина. И докато ги чакаше, той се разхождаше из Атина и духом се смущаваше и гледаше този град пълен с сито. И така той беседваше в синагогата и по тържищата с набожните юдеи, но някои от епикурейските исторически философи се запрепираха с него. Брат Патрико може да даде по-голема информация за епикурейците, доколкото знам, епикурейци, учили сте ги в богословски. Не, допълнително в философски курс се учи. Епикурейците проповядват, доколкото знам, нали, че трябва
да обръщаме внимание. Не, това беше стоическите философи. Епикурейците проповядват, че човека, колкото време живее на тази земя, трябва да има много повече приятели. Да бъде приятел с всички човеки. Това не има нищо лошо, нали? В това да има приятели и да си прекарва живота, нали? Да си прекарва живота така весело и спокойно. Но дали така ще стане, не знам. И какво се занимават и едните и другите? Занимават се и търсят и слушат всеки ден да научат нещо ново. Аз ходех по панаирите и там на панаирите, като обикалям тия на отделни държави, нали, изложенията, на много места пише ново, ню, ново, ново, ново. Българите и ние ново. И сега само философите ли са се занимавали с новото? А християните не се ли занимаваме с ново? Какво е това ново? И като четех тая книга, и апостол Павел се възмущаваше на идолите, нали, тая глава, на времето и аз се помолих и казах: Господи, а аз имам ли някакъв идол? И Господ ми отговори: ама имаш. Кой е моя идол? Посветай у нас. Вечерно време няма да пропусна 8 часа да пусна телевизор. Трябва да видя посветени у нас. А ние всички не сме ли новините? Какво е новото? Ами новото е новините. Сега да видим какво става посветени у нас. Ама ние сме същите. Ама ние гледаме с презрение на стоиците и тия епикурейците, ама сме същите и християните. Посветени у нас. Какво ще видиме? Виждаме колко катастрофи, колко автобуси се ударили, колко урагани, колко земетресения има и така нататък. И виждаме тия неща и ние търсиме новините. За стоиците казват, че те пък са, това нещо е дало отражение върху християнството. Това са хора, които са обучавали себе си да търпят страдания, болести, мъки, да може да издържат, нали? Чувал съм за това Марка Релич, че бил голем стоик и той издържал на всеки страдания и мъчения. Това нещо се е мъкнало и в църквите и на времето е имало християни, които за да се представят пред Бога, че са много търпеливи, се се съвличали и са карали другите да ги бият с камшици. Един от тях е един от императорите, а кралете на Англия. Когато той нарежда да убият Томас Бекет, Томас Бекет мой е такъв мой приятел, от деца се познава. И той го назначава за епископ в Англия. И този Томас Бекет взима парите на църквата и ги раздава на сиромасите, облича сиромасите, прибира ги, мие им краката и върши това, което Исус е заповядал. И тогава кралят се разгневява и праща там един убиец да убие Томас Бекет, но Томас му казва: ти ще ме убиеш, аз ще отида при Бога, ама ти отиваш директно в ада и там ще гори цяла вечер. И той убиец се връща и казва накрая: не мога да го убия. Убий ме, но аз няма да мога да убия. Той праща друг, естествено другия го убива. И когато го убива, се кае краля, нали, и изповяда греха си и казва: за да ми се простат греховете, да се събере народа, той излиза пред народа, гол до кръста и двама души, биячи с камшици, почват и да биете. Те не смеят да бият, защото той е крал. Биеш краля на Англия.
Чувате ли ме? Ли ме пита, ли ще ви избия вас. И те почва да го налагат. И като го налагат, накрая той, благодаря ти Господи, аз си изтърпях наказание. Дали го е изтърпял? Дали го е изтърпял? И има такива хора, които казват, аз искам, нали, да страдам. И ми страдай като искам. Бог ще ти даде страдание. Нали? Нали така, брат, като ти казах, че някой се е молил за болест ли, за страдам, Господ му казал, добре, що ми искаш, ето страдай. Допуска ли Господ страдание? Допуска. Защо? И да се смирим, да се опомним. Да се опомним. Мисля, че Свети Серафим Саровски каза, че 90% от болестите са от греховете. И за съжаление много християни не искат да признават това и казват, че те са като Йов. Те са безгрешни. Те са безгрешни и Бог им е пратил болести да ги научи на търпение, да ги усъвършенства. И ние знаем своя случай, снахата на Христо Количев. Ще търпиш, Бог ти е дал този рак, да те научи на търпение. И тя като ги напусна, молихме се, избега при баща си и майка си. Възстанови се, започна да се храни. Те пратиха дъщеря и да я докараха от Белгия или от Холандия. Ли. Да отиде да накара майка си да почне да се върне на химиотерапията и на лъчетерапията, за да се научи на търпение. Отиде на лъчетерапия и умре. Това е Божията воля. В много църкви евангелски тая лъжа се проповядва. Бог ни праща болести да ни научи на търпение и да ни усъвършенства. Иван Зарев, пастир Иван Зарев, аз съм свидетел, казва от Амвона, брати и сестри, да се молиме Бог да ни прати изпитания да ни усъвършенства. Бог ни праща болести, за да ни утвърди във вярата, да ни научи на търпение. На следващата неделя той пристига и казва, моля ви се, братя и сестри, молете се за съпругата ми, сестра Сашка, защото я заболя стомах от миналата неделя и обикаляме по професори, доктори, лекари, нищо не може да се открие, а се свива от болки в стомах. Молете се. И брат Джорджи Вълков от Елена му казва, брат Заре, миналата неделя ти каза, че Бог ни праща болести, за да ни научи на търпение и да ни усъвършенства. Къде си тръгнал сега да търсиш професори и доктори? Остани и сестра Саша да се усъвършенства, бе. Остави я да се усъвършенства. Ама какво говориш? Ама какво да говоря? Аз с ушите си чух и видях тия неща. Не може да говориме, Бог ни праща болести да ни усъвършенства. Греха. Главна причина за нашите болести е греха. Е, има един Йов. Ама какво стана с Йов? Възстанови ли го Господ? Възстанови го. Всичко възстанови. А при нас, ние сме Йововци, а си заминаваме. Не може. Виновни сме, Господи, грешни сме, затова ни праща болест. И така, тия хора се занимават с нещо ново. И ние се занимаваме. А да видим сега до вечера какво ново има. И аз нощи и викам, ще пусна телевизията, ама като четех тия, викам, няма тая вечер, няма да гледам нищо ново. Ще гледам Евангелието. Не ме интересува ново. И така апостол Павел отива на Аеропага, това е място Аеропаг. Имало е такова място в Атина, което е било на един хълм, затова е Аеропаг. Са се събирали навън атинската аристокрация и там са решавали различни проблеми, даже и там са съдели някои хора, осъждали са ги. И тая аристокрация кани апостола да им поговори, да чуят. Но аристокрацията обикновено има мнение за себе си, че всичко знае
И затова виждате, че почти никой не повярва. Но той говори и казва, затоа като обикалях града, видях, че принасяте жертви, имате жертвени на незнайна му Бога. За тоя Бог, когато вие, без да знаете, му принасяте жертви, аз искам да ви проповядам. И като започна от сътворението, стигна до Господ Исус Христос, за това, че Бог не живее в ръкотворени храмове. Тук искам да ви кажа, че това не е било храм. Това е било някакво храмче. И затова хората, нали, масово се проповядва по евангелските авони, взимат тия думи, Бог го няма в Александър Невски, няма го Света София, той там го няма. Има го. Защо? Защото Господ казва, всичко Божия храм се освещава чрез оня, който го обитава, а тебе не обитава. Не обитава в такива храмчета, направени от човеците, и казва, това е храм на незнайния Бог. Нам там Господ го не е храм. А Господ наистина изпълна цялата Вселена. Но Той е и там. Той е и на Бачо Киров. Тото пък, онзи ден слушам там от тая пловдивската телевизия. Бог е само, цитира тия, Бог обитава в, нали, освещава всичко Божия храм. Той обитава в православните храма, а не в салоните на протестантите. Бог не обитава в салони, Бог не обитава, обитава в хора. Защо? Защото Исус казва, където са събрани двама и трима в моето име, аз съм там. Тук сме събрани в Неговите, Той е там, Неговия дух е тук. Уния пък протестанти, а не, що има икони, Господ го нема там. Господ го нема. Господ е навсекъде, Той изпълна цялата Вселена. И в Ада да отида, казва цар Давид, и там си ти, да взема на края на света да отида и там си. Нема къде да се скриеш от Бога. Където и да отидеш, Той е с теб. Но и тук им казва, че този Бог заповядва на човеците да се покаят. Като презря времената на незнанието. И всички ние сме били в това време на незнанието. В събота късно дойде една жена от Варна, тя ходила на Пулина, ливала с мъжа и нас са отишли там, когато ние сме си заминали. И много късно към 10 часа ли беше, се обажда и дойде. Ходила на врачка, ходила на хоча, ходила не знам къде, обладана, жената обладана. И четат и там киприановите молитви, тя се подобрява. Намира някаква приятелка, ела, там има една екстрасенска. Отива при екстрасенската, тя и казва нещо друго, айде, връща се. А отива в някакъв манастир, имало в Дряново, където някакъв свещеник се занимава с изгонване на бесове. И той го знаят и цяла България. И те се дигат с мъжи от тези от Дряново. Нема го, той отишъл в Италия. Игумена и чете там нещо, пак такива киприанови или василиви молитви. И тази жена казва постоянно, някой говори в мен, убий детето си, убий дъщеря. Дъщеря е на 8 годишна, през глава. Кой е той? Ами Сатана е. Ма къде си сигурна? Ти вярваш ли Бог? Вярвам. Кой си на църква? Хода. Къде е? 50-та църква. Коя 50-та? Във Варна. При кой пастир? При Кокончев. Е, Кокончев не ти каза, че не трябва да ходиш на врачка, на гледачка, на... Екстрасенс. Ами екстрасенс. Ами накрая отидахме при хората. И какво направи хората? Ми даде ми две муски. Да. Да, едната да спи, другата да си я носи. Да. И какво стана с муските? Ами майка ми като му учи, замай ги и фърли в реката. Ами слушай майка ти, къде си тръгнала да слуша тия твои приятелки, момиче? Къде си тръгнала да ги слушаш? Виждате ли народа какво прави? И сега и казвам. Бог
през здрав времето на Твоето незнание. Обещаваш ли пред Бог и пред мен? Няма да ходиш на брачка, няма да гроиш на екстрасен, няма да ходиш при хората, ти прави муски. Само при Бога взимаш Евангелието, четеш Библията и Евангелието и ще видиш, че Господ ще те освободи. Направихме това отричане, докато говориме. Отричам се от Сатана, изведнъж като каза, отричам се от Сатана. Не мога, какво не мога? Караме да викам. Викай! Ама то 10 и половина и 11 дни. Викам, викай, ама се дойдат тук да не арестуват. Викай! Айде, малко почакай, почакай малко, успокой се. Айде отново. Отричам се от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Обещавам да не ги търся повече. И както се отричаше, изведнъж лицето и светна, нещо стана с нея. Извика, освободен съм, станане, свободна съм. Викам, отивай, но помни, никакви врачки, никакви гледачки, никакви ходжи. Какво правиш при ходжата? Ти си християнка, ходиш в евангелска църква и оттам при ходжата да ти бая хора. Какво правят ходжите? Ходжите правят договор с дявола. Сатана. Нали, това коритен буме отварява такива муски. Аз съм отварял муски. Дяволе, болестни души, напусни това тяло и тая душа. А след смъртта и душата е твоя. Разбирате ли какво? Да. Договор с дяволе. И когато се скъса, болестта се връща. Но след това, като се молиме, нещата се оправят. Една муска разкъсахме и аз се дадах на един арабин да я чете и той прочете. Казва, сега. Да преведе. Да преведе. Сега. Аз ходжа, тъй или кой си, отварям врата в сърцето на тая душа. И нареждам духа на Мойсей да влезе в това сърце. Абе как ще нареждаш ти бе? Кой е Мойсей, кой си ти бе човече? Това е също това декарлия, какъв дето заповеда на слънцето и луната да не му пречат да се моля. И ние четеме тия книги и ги разнасаме, а това са християни, ама това айде ходи. И Мойсей да пази това сърце. Ами викам, не може да стане бе сестро за детето ѝ. Как ще заповедаш на Мойсей бе? Не може, Библията казва, не може да призоваваме свети, не може да призоваваме ангели да дойдат. Има решение на Лаодикийския събор. Запомнете го това, защото някои го правят. Ние може да се молиме на светиите, на света Богородица, на някой да ни бъде ходата и да се моли за нас, но не може да викаме Майко Богородица, ела да ми се вижда. Свети Иоанна или свети Илия. И сега има такъв светец там в Добрич. Вика свети Илия и той му се явява вечерно време и му говори свети Илия. Абсолютно съм сигурен, че това не е свети Илия. Това не е свети Илия. Не може, разберете го. Може да се моли, но не може да призоваваме. Извинай. Лъжи Илия намерила. Намерила е лъжи. Намерила ли друг Илия? Отец Николай от Враца. Вие сте чували това случай с Котарака. Нали? Съм ви разказвал. Брат Тойл ме разказва, беше в жилището, в общежитието на Духовна академия на времето и точно в 12 часа се чува един котешки звук. Мяу! Вратата се отваря, един потарак, вика, голем потарак, влиза и ние се завиваме през главите. И трепереме от страх. Извикахме дядо Николай от Враца. Той дойде, вика, легна да спи заедно с студентите. Това са бъдещите архиереи, студенти, завършили Духовна академия, вика, трепереме от страх. И наистина, 12 часа, мяу, вратата се отваря. Заключиме вратата, тя се отваря. И става дядо Николай.
О, сатаниле, печат на съвършенство, заценяваш героин. На какъв грозен кутарак си се направил, вика, да плашиш тук студенти. Бил изчезна и от тогава кутарака, вика, не се появи. А те треперат. Защо треперат? Може ли да се явява дяло? Може. Може, явява. Ама някой от тях може да е викал и да е правил нещо и затова се е появил. И така Бог заповяда на всички човеци да се покаят. Той определи ден, когато ще съди праведно Вселената, чрез предопределения от него мъж, като даде уверение на всички с възкресението му от мъртвите. Този възкръснал мъж ще съди всички човеци. Като чуха за възкресение на мъртвите, почнаха да му се присмиват и думаха, ами друг път ще те послуша за това. Друг път. Той друг път може да бъде фатален. Нали, аз съм ви казал, бех при Чавдар Драгойчев и му казал, Чавдаре, айде да си помоли сега на Бога в името на Господ Исус Христос. Не, не, не. Аз вика се моля на Бога, но в името на Бахай. Бахай е умрял. Бахай са му направили в Хайфа. Иран. В Иран са му направили мавзолей. И там хората се кланят на бахаисти. Бахаи се е борил за равноправие на жените в исляма. Хубаво, добре, борил се човека, ама е мъртъв. А Библията казва, не се молете за живите, не се молете за живите на мъртвите. Не се молете на мъртвите за здравето на живите. На мъртвите. И сега тук евангелистът казва, ами не мога да се молиме на Света Богородица, на Павел, на апостолите, защото те са мъртви. Ама работа е, че не са мъртви. Исус каза, че са живи. И аз вярвам, че те са по-живи от нас. Апостолите, Божията майка, нали, пророците, по-живи са от нас. И ние се молиме на живи, не на умрени. Нали? И Бог не говори за мъртвите, а за Авраам, Яков, Исак, Яков, а те са живи. И така, нали, съжалявам, че го казвам това, но за съжаление Чавдар каза, аз отивам за доуточняване на диагнозата в Париж и някой път ще те покана пак да си говорим. Тая среща не се състоя. И тая среща на апостол Павел с тия епикурейци също не се е състоял. Друг път някой ще те покани. Нали? Загубили се. Минавате си и си заминавате. Но, вижте какво става. Въпреки това неверие на атиняните, намери се един Диониси Аеропагит и една жена на име Тамара, които повярваха. По-късно от преданието казва, че този Диониси Аеропагит е бил първият апостол на Атинската църква. Господ си знае. Става и епископ. Нали? Независимо, че тия са такива атеисти, неверващи. Една тайна ще открия за брат Тодор, кой ходи там при едни атеисти и им говори. И аз ходих 2-3 пъти, ама на мене ви дотегна да ги слушам, те му противоречат. Той му говори за створението, те знаят повече, те знаят там за частичката, знаят за какво беше там, за колайдера. Да, за електроните, па, атомите, нали, а тия, които говорихме тук, епикурейците, са последователи на Епикур, който е ученик па, на Демократ, който учи, че там тия най-малките частички, атомите, като се срещат и Вселената си, взаимодействат и стане ту на цвете, ту на маймуна, ту на човек, наредат се там атомите и така е сътворен цела. И те предпочитат, нали, това. И аз ги слушам там,
брат Тодор им говори, че те имат това, те слушат от брат. А, не, това не е така. Обаче две жени, докато аз бех там, се заинтересуват, почнаха да те питат, почнаха мен да ме. Значи и на такива общества ще се намери една, две душички. Ама за Бога те са много ценни. Много ценни. Една душичка да се спаси е много ценна. Затова ето и апостола не се притеснява да говори в Атина на тия атеисти и безбожници. Те вярват на много богове, много са набожни, много са набожни, но на истинския Бог не искат да повярват. Защото искат нещо ново. Както и ние искаме да чуем нещо ново. Ма чухте ли? Ама велик евангелизатор е дошъл в Сол. Тичат там сестрите и брат. Ама сега па дошъл един, па не знам къде друг в Атина. Айде за вина знате. Сестра Цецкия, ти не ходи ли в Сол? Не си още. Защото Ваня е ходила и вика, нищо. Сол, както тук, така и Сол. Патина, както и тук. Нали, има си проповеди, има си молитви и така. И така нататък. Обаче, хората викат, там има нещо ново. Сега елате да видите във Варна какво ще стане. Наистина, на 21 септември има покана по телевизията. Заповядате на конференция на 50-та църква във Варна. Не е лошо, идете, ще се насърчите, ще се запознаете с други християни от други градове, села и така нататък. Но не очаквайте нещо големо да стане. Или сега отиваме в Израел. Като отидете в Израел също. Каквото е тук, такова е в Израел. Господ е колко е тук, толкова е в Израел. Е друго е да видиш мястото, където се е родил, нали? Да видиш Голгота, ама там не ти дават да го виждаш. Те се качват горе на един покрив и там ти показват мястото, където е бил. Кръста на Исус, защото са изграбали земята. Всеки взима от там и си взима от земята, дето е бил кръста и са изробили и са изкопали земята и те са го заградили хората. Но добре е да видите, добре е да посетите. Ще имате надежда, ще имате повече. Но не читайте, че Господ е там колкото, повече от колкото тук. Там, където обиколих и бехме на камъка, в Елеонския хълм, където се молил Господ Исус на този камък, народа минава по край, не, това е камъка, тук където се бъде. Как може би на този камък? И ние сестра ми, двамата отидахме, коленичихме да помолим, усети се помазани. Сила там, на този камък се е молил Исус. Има си значение, нали? Верно е. Но Исус е и тук. Нали? Като бехме тук в Димитровград, тая жена болна от рак, аз усетих много по-голяма сила на всеки места, където съм ходил. Защото там имаше нужда от болна от рак, дойде голяма сила и тя скочи и царева. А кой праща тази сила? Аз ли? Аз нямам нищо общо с тази сила. Имам само това общо, че моля да дойде тая сила върху нея и да и цари. Тя идва и царя. Като си признава грековете, като сключва отца, це мирен договор с небесно отца, получава и царя. Като го отхвърли или се съмняви, е, какъв договор? А договор? Какви са тия договори? Ами, има договори. Единият договор е на тия певците, рокерите и други, където сключват договор с Сатана. Те сключват договор с Сатана, за да се прославят и стават велики и целият свят знае за един кой си рок певец. Ние сключваме договор с Бога. Те са Сатана, а ние сключваме договор с Бога, за да ни пази, да ни помага, да устоим до край и да бъдем с Него в Небесното Царство. Какво страшно има да сключиш този договор? Нема такива договори. Има. Аз съм сключил такъв договор и на вас съм ви препоръчал, сключвайте този договор и го спазвайте, за да можем да устоим до край. Защото искаме, не искаме, определени от Бога мъж в определеното време ще дойде и ще съди Вселената. Ще съди целият свят. Които са правили добро, ще вършат добро. Сега, ние знаем, че по евангелските църкви
се говори, никакво добро дело не може да ти помогне. Ние се спасяваме по милост, нема нужда от добри дела. Нема нужда от добри дела. Обаче, Елвис, Джон Уесли казва, добрите дела са белег на човека, че е спасен. Те са белег за него, че той е спасен. Той вече върши добри дела. Върши добри дела. И пак мисля, че пак Свети Серафим Саров си казва, ако искаш да си здрав, прави добро. На всеки човек прави добро. И ще си здрав. Защо? Защото това, на който си направи добро, ще те благославя. И тия те благославя, тия благословени идват върху тебе. Не прави на никого никакво зло, ако искаш да си добре. И затова, освен, че се молим за изцеление, правете добро. Правете добро, за да сте здрави. Добре, ако имате въпроси, заповядайте. Няма. Добре, тогава минаваме към втора част. Сега има тук едно... За вчерашния ден малко. Моля? За вчерашния ден нещо бе казвам. Да кажем нещо за вчерашния ден. Аз ще кажа нещо. Вие знаете, че вчерашния ден е Рождество Богородично. Не знам дали знаете. Майката на Света Богородица е била на 77 години, мисля беше, а бащата на 80 години. Благодарете и тени на 80 години и когато той отива в храма да принесе жертва, му казва, че той няма право да жертва, защото е бездетен. И това много наранява, той отива в пустинята, 40 дни пости, казва Господи, това е живот за коми, ако не ми дадеш си. Майката се моли. И това нещо, което Куличев каза този ден за този, за... Нема да мога да ги... Целото тази да го четем, да, да, и ще прочетеш нещо, ако трябва. Само с няколко думи. Майката също се моли и плаче пред Бога. И отива в храма и плаче пред Бога, за да им даде рожба. И тогава се явява един ангел, който говори на бащата, говори на майката. Едно и също, че ще им се роди, но когато идва ангел, когато тя каже, казва, ако ми дадеш чадо, ще го посвета и ще го дам на теб. Когато ние казваме, ще го дам на теб, тогава Господ го взима това чадо. Вие знаете за майката на Самуил. Абсолютно същия начин. Ако ми дадеш син, ще го дам на тебе, да бъде твой служител. По същия начин и ангелът, може брат Тодор да ви прочете точно думите на ангела, какви са за Дева Мария. Това нещо не се говори по евангелските църкви, защото се чита, че Мария е една жена, там едно момиче, родила го и край. Ма не е така. Родила го и край. И го остави. Роди го и го остави. Да. Специално избран. Специално избран. Сега, тук ще ви кажа нещо, което брат Тодор ще поговори там и ще ви прочете точно думите на ангела, какво говори, как отговаря на Свети Йоаким, как отговаря на Света Ана, че ще им се роди това дете, какво ще бъде това дете и така нататък. Но искам да ви кажа, да знаете, че на Третия Вселенски събор, на Петия Вселенски събор и на Шестия Вселенски събор са изговорени анатема за ония човеци, които учат майката на Исус да не се нарича Богородица. Изговорени са анатеми. Вие може да не наричате майката на Исус Богородица, но ако учите други човеци да не я наричат Богородица, попадате под проклятие.
И тук са под проклятие маса пастири, които се качва на вола, тя не е Богородица. Исус Бог не е, ами Бог е. Какво е родил? Бог. Не, не, тя е родила тялото, тя е родила човека. Ама това тяло кой е? И затова има, как се казваше това, ти може да ме подсетиш, който учил, че Света Богородица трябва да се нарича Христородица. Нектари, нектари. Нектари, нектари. Той е еретик, нектари, който е осъден. Мисля, че на Третия Вселенски събор е осъден. Кирил... Не, Александрийски, да. Кирил Александрийски, нали, го обвинява там и го съди 70 души епископи от целия свят, събират се и го осъждат с това учение. Нали, че майката на Исус може да я наричаме Христородица, но не Богородица, защото, нали, тя е родила Христос, но не е родила Исус. Кого е родила? Какво каза? Иска да раздели тялото от... Да, да ги раздели на две. Той и Христос има две естества. Тя е родила едното естество, а другото, нали, е дошло от небето. Едното естество и другото естество. Какво казаха ангелите на ангела на Дева Мария? Какво? Как да го нарече? Исус, роденото от теб е благословено и той ще спаси людите си. И затова вие може да не я наричате Богородица, но много ви моля, мили сестрички, не получавайте хората да не наричат майката на Исус Богородица, защото автоматически попадате под проклятие. Автоматически попадате под проклятие. И затова горко на тия пастири. Тя не е Богородица, тя не е не знам кого, не знам. Тя е Богородица, тя е родила Божия Син. Тя не е небесна царица. Исус е цар на небесата, но тя не е небесна царица. Майката на царя как се казва? Царица. Ми царица. Ми царица е, да, царица. Не помна кой от светиите казва, ако не знаех писанието, ако не бех чел Евангелието и Новия Завет, когато ми се яви Света Богородица, аз щех да помисля, че това е Бог. Аз щех да помисля, че това е Бог. Такава е нейната слава. Явила му се на някои светия, ама забравих кой беше, като четех там свидетелствата за нея. И сега ние приемаме, аз вярвам, че Света Богородица се яви на децата в Подгоре, че се яви в Фатима, че се яви, че се явила в Мексико, че се явила в Лурд, в Лурд, в Франция. Аз познавам едно момиче, което ходи в Лурд и тя каза, видях там, в Лурд, как носят хора парализирани. Първо, има комисия, които ги прегледат. Епикризата, прегледат, верно ли е, не е ли верно. След това се молят свещениците за този човек. Има, вика, един басейн, там малък басейн. Хващат до този човек парализиран, пускат го в вода и той изкача здрав и почва да скача там. Около масата. Видей го с очите си. Явила се на едно момиченце, което имало проблеми с очите. Тя му е казала, е тук има малко влага, намажи си очите, намаза си очите и се оправят очите. И може да намерите тая книга и да си я прочетете и да видите, тя е снимана. Това е станало преди 200 година. Е така си държи ръцете, тя е в саркофаг. Запазене са тялото и пръстите и ръцете са едно и живо. Преди 200 години. Като балсамирал. Имаше в Подгоре големо брожение. Партията беше наредила да не се говори за
подгория за тия деца, обаче в крайна сметка всичко се разчуи и се чу по целия свят. Може ли да се явява света Богородица? Може, но не можем да я призоваваме да ни се яви, защото няма, ще ни се яви друг некой. Не може да я призоваваме. И затова този светия, за който ви казвам, съм чел за него, че той казва, ако не бех чел Евангелието, ако не знаех, ще ги да помисля, че това е Бог. Такава е красотата и величието на света Богородица. А тя каква е? Смирена. Кротка, нещо. Какво знаем от нея? Вино нямат. Виж там, виното се е свършило. Това е записано, без много приказки. И другото, кое каза, ами, къде се изгуби, ти ни притесняваш. Не знаете ли, че трябва да бъда в дома на отца? Когато на 12 години годиша, нали? Ами добре, брат Тодоре, кажи нещо за Рождество Богородично, голем празник е, трябва да се съобразяваме. Прочети нещо. И двата дни, и 8 и 9 са определени за това тържество, защото 8 е самия ден на Рождеството, а 9 е на родителите. Йоаким и Ана, да не съвпадат в един ден, затова така е. Двата дни, всъщност и днешния ден е празник, заради родителите повече. Ето както ти каза за думите на Божия ангел, той говори на Ана, на Йоаким най-напред, така, или обратното, сега ще видя. Да. Най-напред на Ана говори и казва: Ано, Ано, твоята молитва е чута. Твоите вопли преминаха облаците. Твоите сълзи капнаха пред Бога. Ти ще родиш благословена дъщеря, заради която ще бъдат благословени всички земни родове. Чрез нея ще бъде дадено спасение на целия свят. Ще я наречете Мария. Защо? Защото тя дала обещанието пред Господ в молитвата и казва: ще ти принеса роденото от мен в дар, да ти бъде благословено в него твоето милосърдие. В детето да бъде благословено милосърдието Божие. И думите на ангела към Йоаким: Бог чу твоята молитва. Жена ти Ана ще роди дъщеря, което ще бъде ваша обща радост. За да се увериш в моите думи, иди в Ерусалим, там при златните врата ще намериш жена си, на която вече е възвестена тази радост. Ето, това ясно показва, че не е тя вече да е заченала, а че ще бъде тяхна обща радост, защото ще е тяхно детенце. Т.е. тя не е така наречено зачената по подобието на Господ Исус Христос. По другия начин е зачената. И затова на 9 декември се празнува зачатието на света Ана. Т.е. това не става в същия ден, сега за който се говори. Да, сега и се казва. След 3 месеца зачева по-късно. И след това се ражда. След да. Още 9. Да, след 9 месеца се ражда на 8 съответно. Единствено това е особеното. Разбира се, тук се говори и за малката вече от роковица, която отраснала и станала около 3 годишна, да, и за това как тя, което е въпрос на един друг ден, въведение Богородично, въведението в храма, това е друг ден, но тук се споменава за това събитие, което толкова удивило всички присъстващи, когато малката Мария самичка се изкачва, тия стъпала, брати и сестри, са много високи.
Те ги са като сегашните наши стъпала, по 15 см. Теодора колко е? На той по-големичък. Теодора на 5 години. Те е на 3 години. От отива в храм. И така, това са разговорите и съответно и следващите събития с Света Богородица. Мислех си за тези, понеже поговорихме по тия въпроси относно Майката Божия, относно връзката с Исус Христос. И се сещам, ние изпитваме огромно уважение и благоговение пред Христовата кръв. И пеем песни за това. И не разбираме и тия хора, които проповядват, че тя е една, просто една най-обикновена жена, като всички останали. Ами разбирате ли, че Христовата кръв е текла в нея? Тя е била обща. Христовата кръв и нейната кръв. Каква е тая жена? Не е като други. Не е като други. Много е различна. Христовата кръв тече в нея. Да. За тази кръв, която бяхме, дори има сила. Откъде дойде? Дали от нейната отрова се образува тази кръв. Или презрение. Айде с презрение да кажем, а с пренебрежение. Да. В протестантските среди, като се каже за Света Богородица, с пренебрежение. Тя е една от нас, е вършка не е опасна. Те казват само Мария. Само Мария. И само Мария. Защо ви е страх да я наречете Дева Мария или Света Дева Мария? Ама това е от атеизма в България, а пък на Запад е от масоните. Да се детронират свети. Да се детронират. И затова по време на комунизма се казваше Константин Кирил, философ и брат му Методи. А преди това аз съм учил и знам, че се казваха Свети, Свети, Кирил и Методи. Нали аз така съм го запомнил. Свети, Свети, Кирил и Методи. А те Константин Кирил, философ. Върто артистът Константин Кирил. За какво те... каква беше целта да се напише тая глаголица ядро? Да се преведе Евангелие, да се преведе Библия. За да може да се разпространи Евангелието между славянските народи. Това е задача. Сега ги слушам и сега, нали, по телевизор. Не, това е политически ход на Византия. Наредили се им да направят, да завладеят славяните. Политически ход. Еми, благодарим на това политически ход, че Евангелието дойде в България, та аз и вие да сме християни. Да сме християни. Благодарение на този ход. И така, моля ви се, не се страхувайте от този, от този пастир, от този велик евангелизатор, че ще кажете Дева Мария или Светия апостол Павел. Или защо? Кой това Павел? Павел каза, Петър каза, Яков каза. Кой? Кой това Петър? Петър Велев ли? Това не знам. Кажете апостол Петър, бе, не дейте се плаши да го кажеш апостол Петър, апостол Павел. Божи угодник. Защо ги детронирате? Защо? Защото така е наредила партията. Партията да се детронира. Ама не може, не може. Те си остават апостоли, те си остават, тя си остават призна дева. Самия символ верою, те го казват също, нали? Да. Даже в тия спорове, като почне... Дева Мария. Мария. Ама там в символа не пише бивша Дева Мария или някакви такива. Дева Мария и точка. Това е. От колко древно... Ако има, как ще махнем тая дума? Ами да. Роди се от Святия Дух и Мария. Да. Нали да махнем Дева, ама да. Не може. Защото има проклятие, който махне една дума символа на вярата, попада в потана. Представям нужди за молитва за Павлина, болна от рак на подошния мехур с силни бол. Павлина, Бог да я привлече към себе си и да й цели спаси.
да ги подари спасително покаяние и да им даде простителен дух. Ами тя е толкова назор милата, ако не идат, ако не прости, няма да стане. Трябва да ѝ говорите директно на победа. Не дейте да мажете хората и да бъдете милостиви. Напротив, бъдете жестоки. Хирурзите не се церемонат. Нали? Не се церемонат. Пищат болните и хирурзите казват, тук не е сладкарница, тук е болен. Трябва да търпиш. Така и ние трябва да бъдем като хирурги. Искаш ли да живее? Искам. Покай се, прости от сърце на всички човеци. Не мога. А изговори го един път. Прощавам на този човек. Господи, от сърце му прощавам. Още един. Моли се за него и ще види, че ще дойде в тея простителния дух. Защото непростителният дух е демон. Той е демон. То не е само, нали, че си много важен. И така павлината да оздраве, трябва да прости. Иначе няма да стане. И кажете и там, дайте мирен договор. Има хора, които го приемат и се спасяват. Ето, аз съм сигурен, че тази жена в събота, която дойде, след службата дома у нас към 10:30, Господ я освободи и цари. Тя си призна всички герои, ходила съм на врачка, тук съм била това. И като се помолихме, така сила дойде върху мен и върху нея, и тя скочи и вика освободено. Иначе няма да стане, разберете. Бог няма да прави компромиси с някой човек, че е много важен, както той е там Георги, знаел 9 езици. И покато пред Бог познае и 100 езици. Дявола знае 1200 езици. Дявола ги знае, всички наречи. Нищо не представляваш. Ама аз имам 2 висше образования и 10 висше образования. Какво? Пред Бога нищо. Ние се чудиме, че такива хора, хирурзи, не знам какви, отиват си, млад хирурз, отиди си. Баща му каза, ако Бог ми цари, аз ще повярвам. Не може ти да поставиш на мое условие. Човече, ако повярваш в Бога, ти, другаро полковник, твоя син, хирург, много добър, от екипа на Чирко, Бог ще го цари. Ако го цари, ще повярвам. Ма не може ти да поставиш. И човек, хирургът си отиде, млад, кадърен. Почина му че. Разбирате ли ме какво ви говоря? Казвате истината на хората. Ще умреш и отиваш в ада, ако не повярваш. За да се стресне, да се опомни. Да се помолиме за нуждите. За щитовидната жлеза и гръбнака. За изцерени също болки в краката и врата. На Антонио. Ама и що тебе на търпя? За мен. А, пойде. А тук те няма, бе. Да се помоли за щитовидната жлеза. И гръбнака. А тебе ли е гръбнака? Да. И гръбнака. За изцеление. Също за болки в краката и врата на Антонио. Тодор се оплаква често от болки в коремчето. Да помилва целия ни дом. Амин. Амин. Тук има нещо. И да ни прости греховете, сестра Елия. Амин. Има още една бележка. Весела. Тумор в главата на сестра Райна. Значи тази Весела я предложих един понеделник и вие ми казахте, нали, да намеря адрес, нещо, телефон. Да и се обади ли? Да и се обадиш на нея. Да и се обада, добре. Да разговаряте. Взимам готова телефон. И ще се молим, тя се казва Весела. Добре, Весела. Да. Да, ами това са бележките, ние ще си се молим за всеки от и за моите проблеми. Ой, за проблем, за работата, друга работа.
искра, докторката я искра, да? Я викат на някакво дело утре, не знае какъв е случая, като свидетел, нито знае за какво е. Добре, някакво... Господ да бъде с нея, да помолим за това. Да. О, трябва да се молим за това. Нещо да не е обвинява, че е виновна, че... Или за някакъв човек, някакво, тя не го... Да. Не знае кой е този човек и кой е посочил да е свидетел. Добре, за искра се молим. И за моя дом се побелява и дом. Бойка. Да се молим за дъщеря. За? За дъщеря ми Дана. Тя е студентка втора година, обаче има много на партията на не може сега тук да я учи. Връща, не може да яде, има храна, не може да спи. Не може да спи. Еми, и трябва да гледа напред, да се молим за нея. Това е детето, където в дружба Бобко и Сарита и валидната количка. Какво? Това е детето, където от дружба, където ти се моли и Бобко и Сарита и валидната количка. Ма, била дете така. Да, в дружба, като бяхме там в големия салон. Ама тя не може да спи, има проблем. Има проблем. Еми, добре. Дай тук да стане право. Добре. Как се казваш? Ана. Ана. Какво значи Ана? Благодат? Света, Богородица, майката. А, майка. Ана значи майка. Да станеш майка и ти. Си жива и здрава. Господи, слава да бъде на името ти, когато се събираме, ето не ни се разделя. Молиме ти за тия, които си отидаха, те търсят превоз, гонят превоз. Бъди и с тях, молиме те за тия нужди, Господи, сега. Молиме те за тази жена, ще и Слобада и аз. Веселка, болна от рак, но аз съм свидетел, че лекуваш и ракци, и тумори, и всякакви други болести. Ние те молиме, Господи, за доктор Искра. Утре и предстои някакво дело като свидетелка. Моля те да бъде с нея, Души Святи, моля те да я опазиш от притеснение, моля те да й помогнеш да говори истината, защото ти си истина и ти ще я защитиш и опазиш и помогни от всякакво притеснение. Бъди с нея в утрешното дело. Благодаря ти, че ти вече си с нея. Слава да бъде на име. Моля те за брат Антонио. И цари го, Господи, и цари краката му, и цари гръбнака му. Молиме ти и цари го съвършено. Врата, болки, ако има там, някъде по тялото, по главата. И цари го съвършено, Господи, и помилвай го. Молиме ти също за сестра Елия. Господи, ние викаме като вдовицата, смили се за сестра Елия и церището видната жлеза. И церището видната жлеза да бъде съвършено здрава. И цери гръбнака и също. Господи, да бъде да няма болки по гръбнака. Молиме те и за малкия Теодор, който от време на време се оплаква, че има болки в коремчето. Нормализирай, Господи, храносмилателната система на Теодор. Помогни и благослови целия им дом и освети целия им дом, Господи, и помилвай ги. Молиме те, Господи, също и за Лили, не знаем какво става с нея. Помилвай я, благослови я, спаси я. Молиме те, Господи, сега за Павлина, болна от рак на пекочния мехур. Със силни болки, помогни Господи да те приеме, да се смири, да се покая. Ето ние прочетахме сега думите, които Святия Дух казва чрез апостол Павел. Бог като презря времената на незнанията, заповяда сега на всички човеци да се покаят. Той заповядва и на Павлина да се покая, за да бъде и церена. И да прости на всички ония, които са я оскърбили. Подари и простителен дух. Помогни, Господи, да се освободи от мъстителния дух, защото отмъщението
Това е духа на Антихриста. Молиме те, прослави името си в тази жена, Господи Павлина, и цари я, и спаси душата й, за да се спасат и нейните близки. Сега те молиме, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме ти със Твоето присъствие, със Твоята сила, да минеш от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни. Твоята сила да премахне всяка болка в главата, всяка болка в очите, в ушите, в гърлата, в трахеите. И царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, топявай камъни в жлъчките, премахвай възпаления, и царявай панкреаси, и царявай храносмилателна система, стомаси, черва, и царявай генетали, Господи, и царявай черни дробове, и царявай кости и стави, и царявай кожни заболявания. Слава да бъде на името Ти, сега те молиме, ела Душе Святи, ела на нашето събрание, мини през телата ни, през главите ни и краката ни и цели ни от всяка болка, от всяка нем. Алилуя, слава Тебе, действай със силата Си, молиме Те мини от глава на глава, мини от сърце на сърце, молиме Те за това момиче Ана, докосния, благословия и цария. Дяволе, махай се от Ана, напусни духа, душата и тялото ѝ. Не я смущавай, не смущавай сина ти. Мир и радост да настане в живота на Ана. Господи, благослови и помилвай я, изпълни словото си върху нея. Ти казваш, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Това слово да дойде върху Ана. Ти казваш, ще изгонват бесове с името ми. Бесове нечисти, болести и зли духове. Напуснете духа, душата и тялото на Ана. Отивайте там, където Бог ви определил място. Напуснете сърцето й. Господи, цари сърцето й, цари духа и душата й. Слава Тебе! Молиме Те, Господи, благослови ни. Помилвай ни. Бъди с нас. Благослови нощта ни, почивката ни. Пази ни по пътищата. От пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, настинки, заболявания. Пази ни, Господи, на Тебе се надяваме. Пази с нас и ние да бъдем с Тебе. Господи на силите, помагай ни. Слава да бъде на името Ти. Пази домовете на християните от макьосници, от заклинатели. Господи, смили се. И за тия, които са правили магии, за тия, които са клели и сега търсят спасение, помогни им, Господи, да дойдат при Тебе и да бъдат спасени, защото Ти презираш времената на незнанието, но когато са чули за тия неща и продължават, няма как да ги помилваш. Да се покаят, помогни им, дай дух на покаяние. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за тия човеци, молиме Ти, Господи, за тия човеци, които са в тежко състояние. Молиме Ти за Красимир, с страшни болки по цялото тяло. Молиме Ти, прекрати болките по тялото му. Благодариме Ти, че са заработили бъбреците. Молиме Ти за съвършено изцеление на Мирослав, за съвършено калциране на тази рана и той да може да скача и да тича и тази болка в седалището да изчезне в раните на Исус. Докосни го, Господи, изцели го и благослови го. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Молиме Ти за жената и цария съвършено, да чуеме добри вести, Господи, за всички Твои люди. Молиме Ти за Владимир, за съвършена свобода и съвършено здраве. Молиме Ти, Господи, за Николай и Теменушка. Молиме Ти също за децата им, Емилия и Кристина, пълно божествено изцеление. Молиме Ти, Господи, за Емилия и Лора, дай им съвършено здраве, пази ги от всяко зло. Милост, Господи,
за дома на брат Иван, за съпругата му, за нейните родини, за брати, Господи, за сина им, сине да видам, бъди с тях. Слава да бъде името ти. Сега молим Господи и просим за работата на сестра Йоанна. Директно те молим за тази работа. Молим те за твоята пряка намеса в нейната работа. Молим те за твоето присъствие и твоето помазание. Господи, отстрани причината, поради която там има застой. Той е застой да спре нещата да тръгнат напред. Мило за малката бойка, Господи, изцери, освободи от всеки заблудителен дух. Благослови брат Панчо и брат Христо. Помилвай ги, говори им, Господи, директно. Откривай им истината и пази ги от лъчев пророчески духове и пази ги от желание. Да кажат от себе си нещо, което не е от тебе и така да се отклонат и да погинат. Слава Тебе! Молиме Те за брат Тодор и неговия дом, за брат Иво, баща му и целия му дом. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас. Господи, молиме Те и за мене грешника. Ето брат ми за бележки. Моли се, за себе си не се молиш. Всички болестни, зли, нечисти, магьоснически духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам да напуснете дома ми, Амин. Да напуснете домовете на братята и сестрите. Отивате там, където Бог е определил място за вас. Амин. Господи, молиме Те за сестра Цветанка, за Антуанет, за Иво, за брат Васил. Амин. Дай им съвършено здраве и съвършен мир. Амин. Милост за Ясен, Господи, помилвай го. Молиме Те, благослови Него и целия му дом. Милост, Господи, и за Веско, който го нема между нас, но се обажда да се молиме за него. Милост за Милчо, който го освободи от хомосексуален демон. Благодариме Ти, че е послушал и е напуснал този дом и сега е в Англия. Помогни му там да се справя с работата. Господи, такива човеци, които са били безвъзвратно загубени, Ти ги обичаш, търсиш ги, искаш да ги спасиш. Благодариме Ти за тях. Слава да бъде името Ти сега. Искаме заедно всички да Ти се помолиме, Отче Свати и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Дух Светий и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духе Ти, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто ще поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, целеска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Няма да стане така. Няма да стане, разберете. Вие ги предлагате, а те, абе, ако трябва, аз не се молете за нас. Това, сега, което ти прави, се нарича чародей. Теодора не иска да се молим за нея, ти я предлагаш да се молим. Ама тя ми се обади да каже. А тя нали каза, знам му на Петър Велик телефона, когато е нужда, ще му се обади. Какво е това? Гордост. Когато е нужда, тогава ще му се обади. Добре, ще молим, що ме е казала сега. Тя не сметна. Давай, много ще се стане. А когато за сестра Елия спомена там, викаме като вдовицата, аз чувам и още продължение и като хананейката, защото и вдовицата Хананейка настояваха, докато им се... Да, да продължава да вика. А, хананейка, типа, че ме е хоро, обаче не чух името. Павлина. Добре, ти да разбираш от нотно писмо. Началото на нотното писмо, как се нарича там един такъв... Виждам, бъдете, ноти, т.е. нотно писмо, редове. Тук се отключи вече нещо, на нотно е написано, няма никакви такива... Няма ноти. Няма ноти. Само има се отключи и кой това виждам, това казвам. На песоление. Да, токато няма ноти, няма песен. Няма хваление, може би. Може би тя да хвали Бога, няма хваление. Ама нема тя, нали тя е мол? Коя е? Павлина е близка, е позната на... Павлина е позната на Искра. Искра е предложила да отидат в... да отидете в дома и тя не иска. Ама, вижте, ти предложи това Александър, ние се молихме, молихме и той умре. Еми искра, да стане, искра ме помоли. Еми да се моли. Тя иска, искра и аз искам, а нема да стане. Човекът трябва да поиска. Да поиска. Елате, ето, ние сме свидетели. Ами тя има силни болки, явно се притеснява да приема хора. Ама не се притеснява, бе. Какво е да се притеснява, кога не поиска? Ние се молим. Ние сме в карма, една жена се обажда, една се трябва и може тук една жена е болна от рак и много зла. Иска ли да дойде? Иска. Иби това е рак? Иска. Отидаха там, помолих, мисля, кога и тези. От рак и тези. Ма тя иска. Отиваме на други водата, нали некъде. Искате ли да се молим? Не, не иска. Никого да правим. Или се притеснява? Некои не знаят, некои па мислят, че трябва да ни платят, а нещо и се страхуват. А който ви приема, мене приема, който вас не приема. По телевизията казват, едно момиче на 18 години, майката вика за помощ. Майката вика за помощ. Обаждате и се от Чехия и казват, от телевизията българската търси едно момиче там, до вас в Дървеница търси помощ, зов за помощ. Ние отиваме на вратата, излиза майката, с едно кученце, викам, вие сте дали зов за помощ по телевизията, майката, дъщеря ви нещо е болно. Ами да, ама сега не мога да ви приема, чакам да дойде един лекар, специалист. Викам, ние се молиме за 5 минути и излизаме, няма да се разправя. Не мога да ви приема, пам вратата и затворя. След това дена дъщеря е куче. Какво направим? Не ви приемат. Мене не приема. А зов за помощ. Какава зов за помощ? Горди хора. Е това. Така че ние се молим за тази Павлина. Аз се моля също. Ама тя щом не иска нема да стане. Разберете ви. Тя пренебрегва Бога. Тя пренебрегва Бога. И Бог за това е притиснал тия Бог. За да извика
и да каже «Милост Господи!» И като викне «Милост Господи!» те чуе. Миналото и Господ презира миналото. Искра ще прати мирен договор. Мирен договор ще дадеме да минат дъщеря и е вярваща на тази Павлина, да минат заедно ама, мирния договор. Ама дай, приели мирния договор. Сега ще го дам. У Искра ще го дам. Добре се може да го се отвори да. Сърцето. Да се отвори сърцето и начали се. Знаете колко време се молим за Павел, нали сега Теодора се обади. Години се молим за Павел и той знае повече от нас, ако ви трябва, а това е закъсал и са закъсали и не искате ви като не може, ние ставаме чародеи. Натрапваме се на това. Казвам. Затова момичето Кранове е повече. Да. Ани, да. Не беше много ясно, аз се кори. Едно магаренце виждам, такова едно тълно кафяло, no, черно. Върху него на брат тепля само един хамут, обаче няма такива отзад, които да го вържат за каруцата. И стои пред една каруца, да. За каруца, ама са само с хамута без тега. Ами да слуша, Словото може да го изпълнява, казва апостола, да не бъдеме като катарите там. Мъските. Неразумните мъски. Да, не им слово, което тук е хамот на врата и да ги управляваме, а сега да слуша Божието слово и да го изпълняваме. Иначе Господ ще ги постави, за да ги го взди, за да го ограничава. И да не се инат. Също и на вас. А, гаренцето е символ на инат. Няма да се инатича. Ще изслушаш майка. Ще ти се струва, че майка ти ни говори нещо, което не е правилно. Послушай, въпреки, че не е правилно и ще видиш Бог ще може да се. И сестра Бойка. Много чудо. Е, отвън е по телефона, говори, че е чак на хората. Е, ми говори, обратно иска най-много. Казвай. Поне се моли за търсещите превоз. Виждам един лодкар в лодка, се изправил по-скоро е като тия гребците и с гребе със едно гребло в един водоем. Тия, които си отидаха за тях, те си гребат и се молят. Така, весела за защита в утрешното заседание виждам прокурор, който се изправил в прокурорска тога на прокурорската банка. Усетих помазание за Искра да е спокойна. Спокойна. Ще ги кажа. Но там не трябва много да говори и да говори истината. Да. Като говорите истината, Господ ще ви. Господ е на вашата страна. Почвате и да лъжете, Господ се удържа. За Павлина, която е болна от рак и трябва да прости на всички, виждам този път прокурорка, облечена в прокурорска тога. Да не би да е такава съдийка или прокурор. Не. Мисля, че не. Еми може да става пред Божия прокурор на обвинение, защото не. И тя трябва да ги изповяда по верния дух. Това. Правила съм го и Господ дава. Когато се моли да мине Господ от глава на глава, виждам една кана, от която се излива чиста вода. Дай Боже да ли помеете сила и глава. После се моли да мине Господ от сърце на сърце и виждам един пианист, който свири тържествена музика. За изцерение на Ана, една милосердна сестра виждам. Самата тя трябва да бъде милостива, за да й се показва милост. Така да бъдем запазени от всякакви инциденти, болести и други трудности. Молитвените псалми 22, 1, 146, 26, 27. 51 и още всички други.
молитвени псалми. За Мирослав, значи виждам един конник с язди, обаче този път конника не е той, а е облечен в тъмни дрехи и коня е тъмен. Така. Ами предупреждение, той се обади да внимава, защото ще дойде някой конник, който ще му каже нещо, ще го подплаши или нещо. Те непрекъснато му говорят разни други хора. Непрекъснато. Той не ги казва, ама трябва да ги казва. Идва тук наши хора, отиши там, отива и направи си това, ама вие ли ще кажете? Кой ще отговаря по това? Аз лично му казах да не си прави химиотерапия. Това му казах. Просто... Може да си направи да речем изследването. Биопсията, ама само изследването. Нека пастир с изцелител на дарба и той му казал, ако правиш, отивай на операция. А не ми се, нали, ако искаш, моли се за мен, ако не ми дай какво да правя. А? Какво? Така. За Йоана, за проблемите в работата, иначе виждам на една стена, която има дървена ламперия, един черен телефон с шайба. Това виждам. Някой ти прави номера черния телефон. Модулираш? Не. Така и за тебе виждам папата. Се молеше за себе си, виждам папата. Първо си помислих, че си ти облечен в дрехите на папата, но беше самия папа. Самия папа беше. Какво да го правя папата? Не мога да го... Нито го знам, нито мога. Нали, дойдоха да го хулат тук, оня път. Да, да, да. Не го познавам, папата не го знам, ако му служи, но той каза, че е християнин и значи, що ме е християнин, това е наш брат. По-назад нищо не знам. И се моли на Бога, човека застъпва се за мир, за благословение. Това е глава на църква от 1 милиард и 200 милиона. И ти да сега иска това, брат, дали от него, да ни настрои против. Какво ще прави? Къде отиваме? Против католиците. Колкото са католиците? Да се учим на омраза. Нали аз от това в събота ви казах, нали? Евгений Босилков е католик. Той е мой сънародник, българин. И аз да плюя по този светия, този мъченик, нали? Защото бил католик. Колкото е католик? Може да е протестант, може да е православен, може да е, той е българин. Аз съм българин и те са мои братя. Едните и другите. И затова не се навивайте на такива откровения. Бог не може да говори, отвърнал съм всички католици или отвърнал съм всички православни. Не, това не може да бъде верно. Или всички българи, или всички руснаци, сега да разбрали руснаци. Там има толкова мъченици във всяка страна. Така Панчо има да кажа. Благодаря на Бога. Днеска ходих на заболекар и ми помогна много. Ще продължа още известно време, но Бог беше с мен. Благодаря на Бога. Слава. Друг, има ли? Има. Като се молих брат Петре за първата жена, не знам първата Павлина. Жена, не е Павлина, ами една друга жена, дето ти я предложи. Весела. За първата Весел. Жена, да, виждам. Тъмнина и светкавица, нали знаеш като... Да, като светне. Като светне, като начупен такъв лъч да. За нея. Това беше за нея. За Павлина, в последния момент вече преди да свършим, виждам едно куче от те, които дърпат шините на себе там. Нали, дето дърпаха шините едно време. Едно такова куче, прегнато в една шина. Не виждам в шината има ли нека, но кучето седи и чака, нали, тук с каишките, нали, и шината зад него. Това е за Павлин.
Ами ви сега, това куче, кучето е символ на пророк. Да. Нали, кучето спа стадата, пророк се спа църква. Това куче е прегнато и ще дойде с една шейна. И с тази шейна павлина ще я подхлъзна да направи, а пък истински той е лъжепророк. Това ще дойде при нея лъжепророк, който ще й каже: не вярвай на тия човеци, нали, карат ни да отиваме тук в дружба да се молиме, отиваме там да звъним на вратата, ами тук дойдоха едни сестри, вика, а тия си при нас и и казаха, че ще я водят майка ви в центъра, в другата църква. А коя друга ми, аз не знам, 50-та. Не вярвай на Петър Велев, ние ще дадем 50-та. Разбираш ли какво правят? Какви са тия пророчици? Не имам нищо против, нека се моли 50-та и конгрешанска, и православна, всички да се молим. Но тя ни кани жената, а веднага са отишли тук някакви сестри и са я завели на бача Кирил. И после няма резултат, няма да има. Такъв лъже пророк ще дойде и ще я подхлъзне, да не се качва на шайната. А да вярвам в Бога, дай да ми е Бог, дай, нали и кажи. Е тук, защото аз знам какво говоря, вижте мирни договори. Такъв е мирен договор. Сключваме мирен договор с Бог. Сатанистите сключват договор с дявола, а ние сключваме договор с Бог. Това правим. И светкавицата е символ на Сатана. Светкавицата. Жена беше. Да, падна като Сатана, падна като светкавица. И след това шината, нали? Да, да. Но това беше за предната жена. А, предната. За Ели, като се моли, виждам, има едни такива колички, брат Петре, които се бутат, нали, в Луна парк. В Луна парк има седа децата и блъскащи. Една такава количка се сблъска и той, който седеше вътре, изпадна от количката. Той беше някакъв с тъмни дрехи, сам мъж ли, жена ли, не виждам. Нали, не го виждам, не го познавам. Но като остана сблъсъка, той, който беше в количката, изпадна от нея. Значи. Еми, това са сигурно нападения, които трябва да ги отбиват, да ги отбиваш. Те може да идват в мислите, може да идват в съвластните. Нали, сега ще има избори, ще почне да ви лъжат гласовете за това доля и да се карат и да се подмамвате. Внимавайте какво слушате и така. Добре. И искам да питам, вчера се молихме в едно параклище и аз се моля за Ели. Казвам: Господи, моля те, избави от всичките грижи и проблеми. И виждам, има едни мрежи, брат Петре, съм виждал във филмите. Нали, ти не го виждаш, тя е покрита долу в трева с листа. Да. И ти като стъпиш, мрежата се събира и увисваш дерево, и увисваш на дърво или нещо друго. И виждам я нея в една такава мрежа, докато се моля. И мрежата тръгва нагоре. Да я дига и в този момент виждам, че отдолу мрежата е скъсана и фактически изнизва се само мрежата, добре. Тя остана. Е, добре, това е добре, капана, няма да... Нали, защото и аз така си помисля, викам, за да освободия. То добре. Е, много хубаво, много добре. То добре, че не е трапер, иска да тепленат, но няма да тепленат, а... В работата има една жена, която ме турмози. Тя е над мене, по-бърз. Да, да, и лъжи. Е, тя е на друг дух. Номера и няма да бине. Много турмози, ама аз се моля за нещото, за мен е... Молчи си. Да. Днеска прочетах там един светия. Го нападнали. Ругали го, ругали го, ругали го. И накрая... Той си мълчал, и накрая казал: о, аз по-жестоко мога да ви наругая, ама Исус ми сложи ръката си на устата да мълча. Така че, слагай устата, ръката на устата и ще видиш, че
Добре. Това беше, това беше. Добре. Казвай, ела. Само за тази жена, дето за дяволше се... Да, да, да. Ами за това делото, значи видях някаква рибка, която... Така си съдържа. За кое това? За весел. За весел. Не, за искра, за делото. А, за искра. За делото една риба. За искра. Да. Риба. Да. Риба. И какво прави риба? Така някак си плува. А плува ли? А така идваше. А виждаше? Стоеше. Да. Па е добре, нали? А? Добре е рибата. Добре, добре, да, рибата е. Добре. Въпросът е да не е извън водоема. За Теодора, айде се помолиме. Господи, благодариме ти, че Теодора се е прекършила от гордостта й и се е съгласила да се молим за нея. Ние те молим да й простиш това, което тя е изговорила, че не иска да се молиме, но ето сега иска, променила се. Ти променяш сърца и вътрешности и те молим да й цариш, да оправи живота и да си изправи живота. Господи, и да се смириш и над нейния брат. Господи, помилвай ги, освободи ги, ако са изговорили лъжливи пророчества и са попаднали под проклятие. Помогни им да се свестат и да се опомнят. Теодора имаше чудесни откровения на времето. Ние те молиме да я възстановиш. Ако е изговорила лъжи от свое си име, прости, Господи, и цария, и възстанови дарбата. Слава да бъде името ти. Сега, Господи, те молиме и за Бойка да я благословиш. И аз си спомням на времето, я употребяваше с видение и откровение. Прости, каквото е говорило от себе си. Молиме ти за брат Христос, за брат Панчо, ако са говорили от себе си някои неща, прости им и възстанови ги съвършено. Господи, помилвай ни и те моля сега за дарбата на разпознаване на духовете, да действа в живота на всеки един от нас, защото идват тежки времена. И ако ти не ни ръководиш, не ни пазиш, не ни предупреждаваш, сами не можем да се опазим. Защото бесовете и дяволите са много лукави и всеки, който се въобразява, че ще ги надхитри, ще бъде измамен. Да, затова ние не разчитаме на себе си, но разчитаме на Тебе. Амин. И на тази дарба в нашите събрания за разпознаване на духовете. Алилуя. Слава да бъде небето Ти. Благодарим Ти, Господи. Сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Алилуя. С домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с църквата на Господ Исус Христос в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. За Теодора една спряла рулетка. Рулетка така да игра, ама е спряла, не се върти. Кажи, да не играе на рулетка. Да не играе на... Не, по-скоро да не играе на рулетка в друг смисъл, Не е точно да играе хазартно, да не играе с живота си, по-скоро на рулетка. На рулетка, да се играе с огъня, да не се играе с живота. Да, вися, има сестри, които миналата седмица ги чух да казват, по-добре да си умра. Ма не, за кого ме викаш да се моля за тебе, като ти по-добре да си умра? Кажеш ти го, Господ се отстранява и го прави се сама. Ако го прави това, а това се прави от гордост. Да. От гордост. Да. Защото говорене по-добре да си умра е равно на самоубийство.